Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. На провелото се днес редовно заседание на Общински съвет Сандански бяха заложени за разглеждане 36 точки в дневния ред. Началото на заседанието стартира с питания и отговори, като десетки въпроси бяха зададени към кмета Атанас Стоянов. Общинският съветник Ивелин Терзийски засегна темата с безобразното каране на колела по главната улица на града и на площад Алианс, където ежедневно се наблюдават групи от деца, каращи на една гума, което е предпоставка за инциденти. Градоначалникът Атанас Стоянов в отговор на питането посочи, че се търсят варианти за намирането на подходящо място в парка за направата на терен с трамплини, където юношите свободно да могат да карат колелата си и превантивно да бъдат взети мерки за безопасността на пешеходците. Явор Аргиров във връзка с тази тема отправи призив към администрацията да се извършва и контрол за влизането на колоездачи и деца с тротинетки на лекоатлетическата писта на стадиона. Нека пазим тази прекрасна писта, посочи Аргиров в своето изложение на проблема. Разгледани бяха и няколко подробни устройствени планове на имоти. Във връзка с тях съветникът Антон Цанев посочи, че всяка една постъпила молба от граждани за ПУП трябва да бъде подкрепена със становище на администрацията. Той даде заявка, че ако тази практика продължава и документацията не е подкрепена със становище, ще сигнализира прокуратурата и ще дава публичност на този сериозен проблем. Дебати възникнаха около точката за кандидатстване на общината за краткосрочен общински дълг за мостово финансиране от фонд ФЛАГ за ремонт на читалище Отец Паисий 1919 град Сандански и читалище Емануил Васкодович 1886 град Мелник по програма за трансгранично сътрудничество Интеррег Гърция-България 2014-2020. Отношение по темата взеха съветниците Стоян Стоев, Живко Иванов, Антон Цанев, както и експертът от администрацията Иван Гюров. Според мен има доста неща, които наистина трябва да се помислят. Другото, което ме притеснява, всички знаем, че когато дадем нещо на някой друг, този човек няма отговорността, след като не му се търси никаква отговорност. Как да очакваме, че ще бъде добър стопанин на тези пари? Всички виждаме, че при финализирането на проекта има голяма вероятност да не се верифицира цялата сума. Общината ли ще го плати това нещо? Затова, че някой не си е свършил работата. По силата на това споразумение, което сте предложили, аз мисля, че и там има доста неща, които не са до изчистени. Защото там се говори за поемане на неразплащането на проекта от общината. Ама ние ще даваме след 600 хиляди, целият проект е 1 400 000. Общо имаме с другата част, която е заплати, медийни дейности, кетеринг и прочее. Ако там някой се издъни в управлението, защо ние общината трябва да поеме този разход? Мисля, че тук не е добре структурирано споразумение. Но основният проблем е закона за общинския дълг. В читалището е инвестиция, която никога не се губи. Ние сме давали на Вихрен по 370 хиляди лева. Да не кажа, че сме стигали до повече. Но всичко е било солидарно. Сега става въпрос, няма какво да карам от 10 дарета вода, става въпрос за да се подпомогне, да се направи всичко възможно читалището, сградата на читалището да придобие един вид на действително на една институция, която е духовна, която и читалището, което е с много силни функции в общината. Внесеното предложение е предложение, което е консултирано, както каза господин кмета, вече с фонд ФЛАГ, консултирано с управляващия орган на програмата и от тяхна страна, като органи на провеждане на държавната политика за подкрепа на изпълнението на проекти е решение, което ние сме получили като предложение от тяхна страна да предоставим на вашето внимание, за да вземете вие съответното решение. Приет бе на първо четене правилникът за дейността на Общински съвет, плана за действие с общинските концесии, както и наредбата за изменение и допълнение на наредбата за определяне на местните данъци в община Сандански. Парламентаристите дадоха разрешение на председателят на Общински съвет да открие и нова процедура за избор на управител на Общинското дружество Стройкомтранс. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни
качеството.